Представляю ви най-малък принтер от целия свят, Mark Smart Mini 2. И сега това е обучаващо видео как трябва да закачвате снимки, изображения на самия принтер. Значи първо, което трябва да направим, да включим принтер, после отиваме на настройки. После натискаме USB и вкараме USB Type-C кабел. Device is connected. После отиваме на този бутонче и натискаме на дясно бутонче на самата мишка. Откриваме устройство и принтери. После тук излиза нашият принтер, Inkjet принтер USB. Пак на дясно бутонче натискаме, обзор на файлове и тук User. Натискаме, влизаме. После откриваме нашето изображение или нашите различни изображения. Тук са няколко изображения имаме. И качваме в папка Temp. Трябва да открием папка Temp и само тогава качваме тези снимки, изображения в самия принтер. Така. После можем да изключим бокса. Отиваме назад, пак назад. После ще направим сега нов файл. Натискаме на файл, след нов. После значи добавим, после изображение. Натискаме този бяло поле и откриваме User. После нашата папка Temp. Пак откриваме, избираме нашият файл, който вкарали сме. Например, този изображение. Натискаме OK. Можем да се редактираме размерите по височина и от самия принтер. Например, там 150 пиксела. И после файл запаметим като. Нагласим име. Сливки. Тъй като изображение нашето е сливки. Създаден файл. И после можем да изтеглим този файл за печат, например за другия принтер. Пак натискаме настройки, USB, вкараме букса, USB Type-C, правим го също на компютъра. Дясно бутонче. После тук излиза пак Inkjet принтер. Дясно бутонче. После обзор на файлове и тук User H. Също. Отиваме на User. Отиваме на Record. Това са всички файлове, които са създадени през принтера. Например, откриваме нашите сливки. Така, в нашия създаден файл от самия принтер има нашата снимка, изображение, които вкарали сме и нашата информация отделно. Тази информация са записана като файл за самия принтер. После отиваме пак на рекорд. Можем да изтеглим всичките са файлови и да примахнем, например, до нашата папка, която желаем. И примахме тези файлове до желаема
ни папка. Сега копиране. При работа на принтер с компютър, важно да не отида принтер в режим на очакване. Това може да се изключва на автоматическа подсветка. Той се изключва подсветка след нашето зададено време. Тук можем да се изключим, да не пропада самата връзка между самия принтер и компютър.